Приятели, добре дошли на модул 1, първия модул от моя курс по испански език. Сега ще обясня как правим изреченията, как построяваме изреченията на испански език. И хубавата новина е, че словореда е много сходен с този на български език. Ако аз на български казвам аз пия кафе, на испански казваме по същия начин. Yo, което съм аз, bebo, глагола за аз пия, кафе. Думата за кафе. Yo bebo кафе. Тоест, за нормалните, за положителните изречения, ние ще използваме словореда. Първо казвам кой извършва действието, после самото действие и накрая трета думичка ще бъде някакво пряко допълнение, в случай ще бъде нещо, за което става въпрос. Yo bebo кафе. Така че така ще строим изречения на испански език. Много словореда на двата езика е сходен, има някои разлики, ще ги видим, но като цяло начинът, по който говорим на български език, така трябва да подреждаме и думите на испански език. Добре, още друг пример е аз ям хляб. Аз ям хляб. На испански го казваме по същия начин. Yo за аз, como за аз ям, пан, което е хляб. Това, което трябва да знаем на испански език е, че тези думички аз, ти, той, тя, ние, вие, те, на испански може да ги пропуснем. Защото глагола, когато аз казвам бебо кафе, бебо е аз пия. Тоест това аз вече е вътре в глагола, така да се каже. Той е включено в глагола, т.е. глагола е спрегнат, ако трябва да използвам една по-граматическа дефиниция. Глагол е спрегнат в първо лице единствено число за аз, които са личните местоимения. Нали? Аз, ти, той, тя, ние, вие, те на български език. Това са личните местоимения. Добре, така че como pan, como chocolate. Bien? Добре, това е за положителните изречения. Нека да видим, например, когато в курса имате доста примери и обяснения, когато вече трябва да правиме не отрицателни изречения. Добре? Имате 9 упражнения за словоред. Сега, когато искаме да казваме едно отрицателно изречение, ние просто трябва да добавим думичката но преди глагола. Например, yo no bebo café, o no bebo café, o no como chocolate. Думичката за не, отрицателното не на български език е но, на испански език no como chocolate, no bebo chocolate caliente. Например, не пия топъл шоколад. Така че, казах, словореда е глагол, действието, плюс някакво пряко допълнение, нещо за което става въпрос, или за отрицателни изречения е no bebo кафе, не пия кафе. Чудесно. Вече знаем как да правим положителни и отрицателни изречения. В документа съм обяснил, в модула съм обяснил двете думи нунка и хамас. Нунка и хамас означава никога не. Те включват двойно отрицание. И на български казваме никога не съм скачал с парашут. Докато на испански казваме само нунка. Нунка е saltado en paracaídas. Добре? Тоест ние не казваме нунка но. Ние на испански казваме само веднъж нунка. Или хамас е по същия начин. Хамас е saltado en paracaídas и Сами, котката, тя също не е скачала, той също не е скачал с парашут. Él tampoco ha saltado en paracaídas. Да обясня на испански, имаме две думи за също да и също не. Например, също да е también. Например, ако на някой от вас обича да пие много кафе, ще каже me gusta beber кафе. И аз ще кажа ами también. На мен също. Това е también и също да. Докато на мен също не е ами tampoco. Когато някой каже нещо положително, аз поделям също, ще кажа también, а когато някой каже нещо отрицателно, и аз също. Аз съм съгласен също с него и не го практикувам, не ми харесва, аз ще кажа yo tampoco. Добре. Имате доста упражнения за отрицателните изречения, ще ги владеете със сигурност, те са лесни. Направил съм курса да бъде възможно
по простия начин. Добре. Сега в следващото видео ще продължа как да правим въпроси как да задаваме въпроси, защото е много важно да знаем да задаваме въпроси. До следващото видео, приятели!